Значи, струва ми се, че реално нашите интереси се формират просто на някакъв принцип, колкото повече си експознат на това нещо, колкото повече е представено пред теб и мозъкът ти започва да го разпознава, това до някаква степен почва да ти носи удоволствие от допамина, може би, който получаваш. Примерно някаква музика, ако си я слушал като малко, много, какъвто и да е жанра, най-вероятно просто ще започнеш да харесваш тази музика, защото ти е позната, носи ти някакъв допамин на мозъка и се чувстваш добре. Просто това, че е била представена пред теб отново и отново. А, и точно това си мислях, нали, един вече не си мисля, нали, аз съм такъв човек, имам просто такива предпочитания, защото съм такъв човек. Но всъщност е по-скоро едва не е близо произволно, просто това е имало в средата ти, това си консумирал, мозъкът ти това е свързал с допамина и съответно това нещо ти харесва в момента, защото мозъкът ти така го е регистрирал, но е било на някакъв общо взето произволен принцип, а не защото ти самия като човек, нали, генетично имаш някакво предразположение да харесваш примерно определен тип музика или филми, ами просто ам, това е било пред теб и така се е регистрирало в ума ти. Просто нещо, което си мислех така наскоро.